Здравейте, приятели! Добре... Ау, дали ме чуват? Мале. Добре. В лекция съм и се паникьосах, че не съм си заглушила микрофона. И учениците много добре знаят усещането на паника. Та, добре дошли в днешния влог. Как сте, сладори? Надявам се да сте добре. Есента съвсем напредна. Всъщност не знам кога ще кача това видео, защото имам да качвам много видеа преди това и може би сте се издразнили малко, че качвам видеа с задна дата. Но такъв е живота. Важното е, нали, че има някакъв контент. Та реших да направя един дневен влог, който всъщност няма как да е дневен влог, при положение, че аз ще снимам няколко дни. Та в момента е 8:30 и съм на лекции, както разбрахте, но не знам защо лекторката блъкна. Сигурно ме чака да си завърша интрото. И исках да ви покажа колко мистична е тази сутрин. Тази мъгла, как е в ниското и само хълмовете се виждат, а так слънцето пече. Тази птица ще има славен момент в момента. Стига да я вижда. О, те са две. Така, ами аз всъщност ще си продължавам с лекциите и ще гледам да съм съсредоточена. Както виждате, малко нашано карам първите минути от лекцията, но още много ми се спи. Аз буквално станах преди малко. Абсолютно преди малко. Все още ми е едно такова съдене. Той аз съм подпухнала, между другото. Да. През 1656 година. В момента сме в почивка и аз се захванах да правя едни бижута. За сега съм до тук. Между другото, направих си Instagram страничка, както един TikTok за всичките ми бижута, които предлагам. Казват се Bodymade от Body Handmade. Bodymade. Стако го измисли, аз не съм толкова оригинална. И ще се радвам да ги разгледате, да ги погледнете и ако си харесате нещо, по всяко време можете да ми пишете на лично съобщение и аз ще ви направя колкото се може по-скоро вашата поръчка, ще ви я изпратя. Всъщност това е по поръчка. Едно момиче си пожела тези обици и още куп неща, за което съм изключително благодарна. И не знам, много ми е хубавичко. Така, да ви покажа какво сътворих между почивките на лекциите. Нека да си призная, че и по време на лекциите също правих. Направих две такива обички. Пръстенче, което е като комплект за тях. И още един, но вече розов пръстен с черна тел. А Стако е така добър и мие чиниите вместо мен. Защото Борито, вместо да върши домакинска работа, се занимава с глупости. Вижте колко съм честна с вас. Пък аз тъкмо приключих лекции, сега отивам да взема една много вкусна доставка. Поръчахме си пица и ще се възнаградим. Къде са? Аха. Умно! Това е. Уха! Здравейте! Следващия ден е и е петък. В момента съм на улицата. Може да чувате многото движение. Отивам до магазина за хендмейд и крафт неща. Ще си купя няколко маниста, тел и други пособия за създаване на бижута. И всъщност ще се прибираме. Тези дървета са много яки. Ще се прибираме много скоро. Мисля, че до няколко часа ще тръгваме към Разград. Не съм се прибирала от
не знам, от месец и половина, два, може и повече. Нямам представа вече колко време мина. И малко ме яд, защото изтървах лепите. В Разград има много лепи. Даже пред блока, в който живея, има една лепа. Дядо ми е сяла едно време и е много красива през есента. Става супер жълта, самото дърво е по-тъмно на цвят, по-черно. Но се надявам да има поне малко останали листа, да мога да си посъбера и да си украси с тях. Оказа се много по-топло, отколкото си мислех, че ще бъде. Времето е просто прекрасно. Хора, аз се прибрах и си взех супер много неща. Искам само така набързо да ви покажа какво съм си взела, защото е супер много. Не знам, според мен това е 3 пъти по-яко, отколкото да се ходи в мола, да си пазаруваш дрехи. Вижте само какви яки камъчета си намерих. И си намерих силфанчета. Купих най-накрая сини камъни. Това е сина хат. Взех един малък хат, но този път зелен. Хата ми е любимия скъпоценен камък. Между другото, исках само да ви покажа вчера какви нови пръстенчета си направих. Да, това са ми някои от кривните, между другото. Но както казах, можете да ги разгледате в моят Instagram или TikTok профил за handmade бижутата ми. Пише се bori.made. Borimade от Bori Handmade. Оригинално. Браво на Стако, още един път. Та, исках да ви покажа какво ново нещо сътворих вчера. Два нови пръстена змия. Това е единия, а това е другия. Много се кефя, хора, нямате си и представа колко съм щастлива. И сега искам да се направя супер набързо едно герданче, да видя как стават. И ще си оправим багажа, защото ще тръгваме. Готова съм с герданчето и се получи изключително сладко. Само ето тук мисля да сложа една висулка, за да е малко по-завършено, но това е крайният резултат. И даже си ходи с тениската ми, така че ще си остана с него, да го изтествам, да поседя с него 1-2 дни, да видя дали е здраво, всичко наред ли е. И започвам да си оправя багажа, защото... Еми, не съм почнала! Как 5 минути? Добре, чао! Правим. Пак аз снимам влог. Българска традиция. Сладко. Режисьорът Енрико Стинкери, художника Салваторе Русо и диригентът Якоб. Толкова май стига. Да. Което прави на нация.
Следващия ден е и в момента сме на село и са се насъбрали тук в двора на баба супер много сладки котенца. Направо ще ги изям. Още едно. Ама какви сте красавци! О, Лили! Той е Мими. Той е Жужа, той е Мими. Да. Еми той? Той е Да. красава. Мравка ми тества продукцията. Какво правиш ти тук? Ами ти? Здравейте, прибрахме се и исках само да ви покажа какви красиви листа си събрах. Нямам търпение да си ги окача на пердетата. Това са лозови листа, а това са от някакъв специален дъб. Вижте само какви цветове. Добро утро, вече от Търново, следващия ден е и аз так му направих закуска. Ето тези супер вкусни гюзлемички. Правят се от супер малко продукти, точени кори, яйца и плънка, каквато вие си пожелаете. Но рецепта за тях можете да намерите в видеото долу в описанието. Изпаднах в едни големи трудности с оправянето на един шкаф. И то точно с бурканите. Защото няма място за всички буркани. О! Ще се застреснах. What? Добър ден, ученици! Клас мирно! Написахте ли си домашното? Равни с... Свободно! Така да няма място изобщо за нищо в този шкаф. Трябва да натикам тези всичките буркани. Тук има още и тук има още и кутии. Ето тук. Къде ще стане, как ще ги побера, не знам. Хора, отивам да си изпратя първата поръчка и знам, че момичето, на което я изпращам, може да гледа това видео, така че Зори, поздрави, благодаря ти много за подкрепата и си носи нещата с здраве. Ще очаквам снимки да видя как ти стоят. И искам да ви се оплача. Помните ли листата, които ви показвах вчера? Колко бяха шарени и красиви. Ами днес са такива. Карах си моята малка джунгла вътре на топличко и сега трябва да намеря къде да сложа всички тези цветя. На път към Карталските водопади на 30 градуса през октомври. Не питайте. Косата ми найс. Поне нещо, поне е сянка вече. Да, виж, слънцето започна да става надолу. А пък ние най-накрая стигнахме след много премеждия и даже намерихме къде да посеем дървенцата, които ни очакват ето тук. И да видим дали ще стане. Стако в момента е в стопанството в Игри на волята. А преди това беше битката на Игри на волята, докато дойдем до тук. Слави, здрасти! Здравей!